На близо 330 сигнала за произшествия са реагирали служителите от районна служба пожарна безопасност и защита на населението във Видин и участъкът в град Брегово от началото на годината до настоящия момент. Най-голям дял е на пожарите, 185 пожара, следвани от техническа помощ, 113 броя, като пожарите се разделят най-общо на два отрасъла. Пожари с загуби и пожари без загуби, като пожарите без загуби са 114, а пожарите с загуби са 71 броя. Извършили сме 9 аварийно-спасителни дейности, оказали сме помощни операции 12 пъти, имаме 2 важливи сигнала и сме дали 6 дежурства по сключени договори. По отрасли произшествията се разпределят както следва. Най-много произшествия имаме в жилищно-комунално стопанство и дейности на домакинствата, общо 33 броя, следвани от транспорт, складиране и площи са 17 броя. Имаме много пожари, за които не се изисква определен отрасъл, тези, които са, са без загуби, без материални загуби. От тях имаме 225 пожара. Сметосъбирането също имаме 18 броя пожари. Това са контейнерите за отпадъци, които пластмасовите, които ги палят. Селско ридно стопанство имаме 2 пожара и хотелиерство и ресторантьорство имаме 3 пожара общо. Данните показват, че поради небрежност при боравене с открит огън са възникнали общо 22 произшествия от началото на годината. По причини може да разделим пожарите на късо съединение. Говорим само за пожарите с материални загуби, 17 произшествия, неправилно ползване на гравателни уреди 6 произшествия, неправилно ползване на отоплителни уреди 4 произшествия, произшествия, в които причината не е ясна и в процес на установяване съвместно с колегите от районното управление са 8 броя. Имаме едно самосъпалване, една детска игра с огън и 5 умишлени действия. Произшествия, в които има данни за умишлени действия. За щастие, през отчетения период няма загинали хора, споделя главен инспектор Димчо Горанов, началник на районна служба пожарна безопасност и защита на населението в Видин. Характерното в този период е, че имаме двама пострадали граждани, които в началото на юли месец при запалване на лек автомобил са опитали собственоръчно да гасят двигателни отсек, вследствие на което са получили изгаряния по ръцете и по лицето, съответно са транспортирани до спешна помощ и са освободени за домашно лечение. Нямаме загинали за този период. Надявам се да продължаваме така. Какви правила за пожарна безопасност трябва да спазваме и какви действия трябва да предприемем в случай на възникнали горски и полски пожари, ще ви разкажем в следващите новинарски емисии. Четирима търговци на територията на Видинска област са санкционирани от инспекторите на Националната агенция за приходите. Общата стойност на наложените им глоби е в размер на 2300 лева. За един от тях е установено, че не издава касови бележки, за което предвидената в закона санкция е налагане на принудителна административна мярка за запечатване на обект. Данните показват, че през последните 2 месеца фискалните инспектори на Националната агенция за приходите във Велико Търново са извършили близо 600 проверки в търговски обекти. Проверени са магазини, ресторанти, игрални зали, бензиностанции, павилиони, закусвални, дискотеки, увеселителни центрове и басейни на територията на областите Видин, Монтана, Враца, Плевен, Ловеч, Каброво и Велико Търново. Целта на контролните действия е да се проследи отчитането на приходите и издаването на касови бележки при заплащането на стоки или услуги, както и дали наетите служители имат трудови договори, регистрирани в приходната агенция. Проверяващите са установили близо 150 нарушения на данъчното и осигурителното законодателство, като има обекти, в които са констатирани повече от едно нарушение. В рамките на контролните действия служителите на агенцията са извършвали явни и тайни наблюдения, като в проверките се е включил и така наречения таен клиент, чрез който безспорно се установява, че определен търговец не издава документи за извършени продажби. От приходната агенция отново напомнят, че право и задължение на всеки клиент е да поиска фискален бон при покупка като гаранция за стоките и услугите, които получава.
Потребителите могат да проверяват дали касовите бележки, които търговците им издават, са истински или фалшиви, като направят справка дали те са получени в сървърите на институцията. Това е възможно и посредством мобилното приложение на приходната агенция, което сканира QR-кода върху бележката. Районната здравноосигурителна каса във Видин преведе средствата на изпълнителите на медицинска помощ от областта за извършена и отчетена от тях дейност. Изплатени са близо 3 милиона лева, от които на болниците е преведена сума в размер на 1 милион 110 хиляди лева. За аптеките средствата са близо 563 хиляди лева. За медико-диагностични дейности здравната каса е превела около 164 хиляди лева. За дентални дейности сумата възлиза на 238 хиляди лева. За изпълнителите на първична и специализирана медицинска помощ пък преведените средства са в размер на 916 хиляди лева. Въпреки възникналите извънредни независещи от здравната каса обстоятелства, извършените плащания отново са преди договорените крайни срокове, съобщават от пресцентъра на институцията. За задържани другирани шофьори и за пожар без материални щети във Видинско се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР. Двама видинчани, шофирали леки автомобили под въздействието на наркотични вещества, са били задържани в полицейски арест. Вчера, около 16.30 часа, на булевард Панония в областния град, униформени са спрели за проверка лека кола, управлявана от 38 годишен мъж. При тестване с техническо средство, пробата на шофьора е реагирала положително на амфетамин. Мъжът е дал и проби за изследване в Центъра за спешна медицинска помощ. Около 40 минути след полунощ, на улица Широка във Видин, служителите на реда са проверили 18-годишен водач на лек автомобил. Тестът с техническо средство е индикирал положително на амфетамин. Младежът е дал и проби за медицинско изследване. По случаите са образувани досъдебни производства. Също вчера огнеборците са гасили запалени отпадъци в землището на Новоселци и запалени сухи треви във Видин. При пожарите няма нанесени материални щети. През изминалото денонощие полицейските служители са реагирали на общо 16 сигнала. При осъществяване на контролната им дейност те са проверили 194 лица и 106 моторни превозни средства. За констатираните нарушения са съставени 26 акта и 53 фиша. Продължават събитията в рамките на фестивала на изкуствата Дунавски вълни във Видин. Снощи жителите и гостите на града имаха възможността да видят иновативното многожанрово шоу «Ники говори за музика с приятели». То бе представено в залата на симфонията Видин. Сред публиката бяха и заместник-кметът по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова и директорът на Общински културен институт Дунав Юлиана Димитрова. Първата част на представлението бе концерт-спектакъл, в който забавният актьор и наш съгражданин Ники Станоев и неговите приятели от градския духов оркестър във Видин с диригент Диляна Цанкова разходиха с усмивка зрителите между музикалните жанрове. Това е поредният техен съвместен проект. В края на месец ноември миналата година, когато музикалната формация отбеляза с нестандартен концерт своя 60 годишен юбилей, тя отново бе гласувала доверие на известния шоумен да бъде водещ. Стендъп комеди шоу бе показана във втората част на събитието. В него Ники Станоев и диджей Мати разговаряха по невероятно забавен начин, споделяйки култови лични истории, свързани с родния град Видин и музиката от 80-те години до днес. Така двамата създадоха страхотна атмосфера с много смях, съпричастност и аплодисменти от страна на благодарната публика. Субкултурен меланж е поредната инициатива в програмата на фестивала на изкуствата Дунавски вълни, който се провежда тази седмица във Видин. Интересните и нетрадиционни събития се провеждат пред паметника на свободата в край Дунавския парк, а организатор е платформата Естетика. Субкултурен меланж се случва за втори път в рамките на фестивала Дунавски вълни.
Така че благодаря им, че втори път ни дават възможност да реализираме нещо подобно. Бих казала, че е алтернатива на повечето събития във фестивала. Това беше нашата идея, когато обсъждахме с тях какво липсва. Та решихме да се обърнем към нещо, което е по-подходящо за съвсем малки деца и за тинейджери. Субкултурите са нещо, което на нас като естетика, често казано, ни липсва в последните години. Имам предвид, тези общности съществуваха преди, но някакси се загубиха, не се утвърдиха, вероятно липсата на треньори или изобщо на такъв вид интерес. Така че ние решихме да доведем преподаватели по каране на BMX, по каране на тротинетки, както и двама хореографи тази година. Единия преподава хип-хоп брейк танци, другата дама ще преподава латино. Това са всъщност четирите работилници, които предлагаме в рамките на субкултурен меланж. И идеята е наистина децата да се докоснат до друг тип ментори, ако мога така да ги определя, да се зарибят по такъв вид спортове, градската култура да се затвърди, музиката, която я съпътства обикновено хип-хоп, която звучи и вечерите тук ще звучи на паметника. През деня се предлагат следните прояви. BMX работилница, трикове и обучение за тротинетки, Urban Dance Workshop с Кристофър Методиев и работилница за латино танци с хореограф Ели Методиева. Най-атрактивната част от събитието е вечер, когато от 18 до 22 тук на паметника се събират абсолютно всички групи, които са тренирали през деня. Имаме много демонстрации от преподавателите. Вие ще видите, отзад се случват някакви шеметни скоци и неща с тротинетките и колелетата. Нашите танцори са изключително добри, ще ги изправим в една битка, за да се види така противопоставянето на латино танците с градските. Ще бъде доста атрактивно. Ако обичате градската музика и танци, искате да научите нещо ново, да прекарате приятно времето си с приятели и питие в ръка или просто да се позабавлявате в рамките на фестивала, субкултурен меланж ви очаква всеки ден от 10 до 22 часа.